И здравейте хора, в днешното видео ще играем в Майнкрафт. Точно така хора, правилно мислите. Старите Майнкрафт поредици се завръщат в канала. Преди като правих Майнкрафт поредици, просто не се играеше в Майнкрафт. Усилваме звука. И хора, в днешното видео ще отседаваме в Майнкрафт. Току-що се изтегли, чакам да стане всичко. И ще правим giveaway. Лична среща с мен. Имате една седмица. Нали, вече знаете града и всичко. Само един от вас има шанса да се види с мен. Хора. Ще пуснем чието, защото трябва да гледам да правя ден. Такива работи. Писваме от тези. Така да е. Командни букви може да... На български много харесвам българския хора. Между другото хора, винаги съм искал да отида в Италия. Така, за първ път в тази година правим видео на Майнкрафт. Помните миналата година на видеята на Майнкрафт? Аз ще да си изоставя канала, защото почнах да правя TikTok видео. В TikTok ми излизаха много глупости, много страшни клипове и стрелко не качвам вече. Ще се видим като ми заради тъпия телефон. Хора, ще се видим като ми заради играта. Ще се видим като заради не. И нека да започваме да играем. Така, виждам океан, само океан. Така, събирам малко дърво и тръгваме на експедишън. Много е шумно, знам, намалям. Майнкрафт поредиците се завръщат в канала ни. Ето ни хора. Правим цак. Така. И брадва и една лопата. И чудите се защо ми е лопата? Сега ще видите. За лодка. Защото в старите версии на Майнкрафт лодка се правиш с лопата и тия просто ги домързял да го направят да е нормално. Али не омразайте да е управлението. Как да кажа, да кажа само, че играл в телефон, много е дразнещо да караш в лодка. Ще потърсим нещо тук. Не искам дрон.
нищо няма. Ще се видим като стигнем земя съм. Да, ще се видим просто като стигнем земя, хора. До тогава приятно почиване. Приятна почивка от мене. Починете се от мене. Хора, умряхме. Защото Драунд ме победи. Мисля, че там има нещо. Чакайте, ще ползваме този хак. Ако да работи да играта за фейк. Ура, Стив не е ли просто много яко? Аз много харесвам Стив, зато игра с него. Той ми е любимия герой. Малко задлъчен, защото току-що почва света. Хора, не знам как ще оцелим сам, които сме нубове тук. Сам по океан движим. Devo pinch un ghetto. Devo pinch. Ты забыла строчь. Ура, надявайте на селище да гледам поне. Моля се, кажи ми, че ще намеря нещо. Аз тук се е разбил Титаник между другото. Чакай, той земя ли е? Тук що да е, намерихме земя. Вот кто страх. О, набих се демедж. Две овце спред. Хора, 8 минути правим този видео. Ама за мен са 9, защото нали имаше кът. Убихме втората овца. Само една овца на мен. Ще се радвам още. Дайте колко грацелна полуграция. Вижте ме. Съм половец. Преплувах цялото море. От труднете ли краиш? Хора... Бойката скрал. Скрал. Ще пребява! Моя на цела. Къде на цела? Малин мой играта.
мали хора става вечер. И нямаме още нищо. Yes. Драж. И от тебе ще снимам. Вече дърво нямаме. Време за легло. Време за легло спим. Как се зърви? Стико. Ти двамата. Спрете да ме гърмите. Що чуе нарисуваме за едно нещо? Опа. Бягай! Дай ще свършим някакви работи. Ще направя пуш. Ако наистина намерим село, хора, ще е супер. Ще направим къщичка, ще направим мостче, ще се заселим направо в село. Тези неща ми подсказват, че тук ще имам джунгла. Което е гадно. Ще умрем. Хора, ще да умра. Ще ям и храна. Колата с пустиня гнусната, не знам какво ще намерим. Тепъл ще е добре пак. Хора, ще се видим като намерим нещо. Хора, нямам храна вече. Нищо нямаме. И пак сме в пустиня. Хладен си. Там нямаше нещо. Хора, село! Село! Так ми почваме видеото пак и намерихме село. Така, ти съзнам, че аз съм бил. Бях там.
Има ли хора? Се заседим в някоя къща. Между другото, видим, че на виличностите, че ги махам. Те виждате. На запад. О, супер сме хора. Има картографска къща. Ще видим как се направи някакви неща. Хора, тук сме намерили къща. Ще вземем малко храна, че сега сме за 10 храната. Няма да обирам цялото това. Имам един мой свят в една Майнкрафт, същата обаче е на друг телефон, в който съм се заселил в село, обрах цялата реколта и селяните изчезнаха. Хора храна. Как ще се сгубил? Хайде по-ръчно спане. Ще умра ли? Искам само да видя колко ще съм красив. Погледнем ендърмен, няма да наби, но трябва да стипа. Хора, живи сме. Явно няма да умрем. Той да го не харесва, защото е чисто бяло. Синто е по-красиво. Дали се седи точно, много храна има тук, хора. Лили. Имаме игра вече. Има игра тук. Дайте да разгледаме селото. Какво има вкъщи? Какво има? Тази къща виждам за първи път.
Даже не съм знал, че съществува такава къща, хора. Тошко, какво продаваш? Тошко. Хора, какви неща има този Тошко. Тошко. Мак си прекалил. Направим шоколад. Някой кожни бутуши да иска ти? Се безпокой се гледа. Тошко 2. Хора, Тошко 2 не иска кожни бутуши. Ще ви топлят на топлят с чорапи. Никой ли не иска чорапи? Другия Тошко 4. Хора, всички Тошковци са еднакви. Но имат честове, супер. Ние вече имаме недър портал. Можем да си направим портал вече. Човек такив. Майко, хора, 2 диаманта. Супер, 2 злато. Ние вече имаме и недър портал, и даймонд слот. Хора, ние сме най-богатите вече. Айрон армор, слотове, мечове, кирки, брадове и всичко. Ти, пак да пускаш. Ти, дебелия няма го би ми. Кой иска? Дай, да туш. И туш не иска чорап. Да се връщаме, че зле работа. Не сме много добре. Скоро ще се правим. Всичко, което не ми трябва го мятам това. Отваряме каса номер 6. Моля, поставете покупките си на касовата лента и не забравяйте да сканирате своя веб карт преди плащане. И не ми стига за портал пак. Искам да разглеждам за още Тошковци за обсидиан. Уважаеми клиенти, отваряме каса номер 6. Моля, поставете покупките си на касовата лента и не забравяйте да сканирате своя веб карт преди плащане. Хора, не знам къде трябва има Тошковци. Трябва да имам нещата. Тошковци. Аз съм ги проверил тези вече. Дебел, къде има неща? Дебел. Хора, и дебеля не иска никъде къде са другите Тошковци. Човечко ми умидра. И да и тук да се направи къща. Ще заселя в някаква. Тук събрание на Тошковците има. Да.
Точно не ми трябваше. Чипс? Това има твърде много тошковци тук. Колко стига. Ето се. Тошковци, тръбайте. Колонка. Ха, си забавни. Къщички. Затова така. Забравих, че те сме често. Здрасти. Така имаме 2 диаманта, 2 злото и там някакво глупости пълня чест. Що им ослах? Ще я чупя. Тя ми при тошковците. Хора, ако искате втори епизод на поредицата, на новата поредица на Майнкрафт, пишете само в коментарите долу и имате епизод. Случай. Ще чете коментар. И тук се заселя. Нямам да имам такива. За обсидиана. Хора, много ви моля, наистина пишете коментари. Искам да знам дали искате поредица. Да, епизод. Ще би сигма тойлет. Аз отключваме в базата. Точно. И так ще мисля да се заселим. Тошко! Ми заспана ли го? Хора, Тошко ми заспана ли го? Те вече ме броня, само гащените. Имаме разпаун пойнт. Ще направя една лопата. Една лопата. Айде лопата. Меч. Златен или диамантен? За сега ще е златен, защото не искам да си хабия диамантите. Ще правя нещо с тези 2 диаманта. Едно копче. Не знам за какво ми има да има копченце. Те модерен крафтинг тейбъл. Хора, наистина, ако искате втори епизод на Майнкрафт поредицата ни,
Пишете коментарче. Ще ви отговоря. И пишете име за поредицата. Коментар, който най-много ме харесва, ще избера него за име на поредицата. Най-харесвания коментар, той ще е името на поредицата. Но ще оцеляваме с вас хора. Тук ще бъда. Добре, сега ще съберем малко дърво. Ще видим като се направим къща. И хора, имаме 63 дърво. И мисля някъде тук да я правим тази къщичка. Благодаря. Тъй хора. Тя неща е тук трябва да разказваме. Ще причат на къщата. На строежа. Если да не узнала. Душата по. С една секунда лагва. Снъм. Бъгнат чунка да изгъдне разумата. Ключ. Я двечките. Последните. Махаме тия. Аз се замислих хора, че спирата могат да правят стрели и пирата да ги цели. Хора, виждате са, половин един час правим видео. И какво става? Сега ще почваме къщурката. Лека по лека. Едно, две, три, четири. Но едно, две, три, четири. На тия болчета. На 4. На 2, 3, 4, 5. Вам. 3. Моля 341 информация. 341 информация. Благодаря. Ти ли си? Не знам. Аз чух 50. Чао. Айде. Хора, не ми трябва камък вече. Сме добри.
връщам в другия сняг на другия телефон. Много малко. Това полезно трябва да се получи. И отпреди. Ще ги запазя всъщност. И ще си правим къща. Защо ли? Кога ще се питате защо ни е къща? Нали? Що правя такава? Защото не може да строя много добре. И ще прави такива древни къщички. Таната даже не съм я броил на колко блока е, колко на колко е. Бам, бам, бам. Правим тавана, слагаме осветление и сме готови. Това се прави лента. Сетих се. Сингът. Аз нямам тингът. Се стара да бил се ленти. Защото той дебеля мене ще ме наби. Ако аз ги набия. Аз викам, че са само 4 пъти. Какво стана? Нали къде му сака? Не, нали няма да има. Кой ще кажете? Само да се паля. Ще правим по-гра по-късно. Ще отидем за пясък, защото са ще ми трябва. То много пясък ми трябва. Здравей, Ана, пак си тук? Да. Ами аз кога не съм тук? Аз тук съм финал накара. Съм топ телефон. Бягай се малко топкана. Хора, върнахме се. След кратка пауза. Мога ли да пека пясък? Ще им правим. Не! Фак. Погледам. Не виждам. Добре. Там съм камък си взем. Не, ще трябва да няма. Ще трябва да печка. Си имам. Селен си има печка, аз не. Много лага знам хора, писна ми. Много забивам, много. И хубавицата къща и това печката. Бум. Двете светлинки. Виж къбък. Не си виждам. Ето е. Хайде да се връщаме към къщата ни, за да се апгрейдваме, да спрем нещата. Хора, тук ли сте? Еви бе. Виждам ви. 40. 22. Не съм много богат, ще според пясък.
Ма не съм богат. Стълби ми трябват, осъзнах. Цялото ми трябва да направим стълби. Много съм тъп да знам хора, да. Хората съм просто. Трябва да се върву напред на стълби. Защо? Напред ти. Поне мога да се правя тавана на къщата, защото мога да строя гордо. До някъде мога да строя. То няма да ми стигне. Ще вляза вътре, защото има и палет със секция, трябва заради мисля, няма никакви. Аз се сваля, Един картон. Хора, събрахме 14 дърво. Да видим за колко стълби ще ми стигне тук дърво. Защото нямам никакви стълби. Да. И две табели ще направя. Фак. Фактически да остане само машината. Машината да остане и тя отново стирката не се минава. Всичко друго да е Супер, 32, супер сме. Ай така, така хора. Правим го къща. Чужбеня. Я се засилвам в седна на къщи. Аз там много ще не стане. Как да боли, бе? Ами то ме заболява също. Ай, бе. да ми намества чакрите. Хубаво си намерила. Ай, хора, правим покер в момента. Сложим една факла, за да не се спам по монструр. БГ монструр. Фак, хора. Дай да преместим нещото. Тук е нищо подпада къща. Ти получи на ДНК. Хора, тук сме, да, ще ви сме още. Мъничко да не. Мъничко. Не знам колко мъничко, честно. Честно. Не знам колко малко ще ми трябва, но ще ми трябва. Все за нещо ще ми трябва и дърво. Ето как е бам-бам, бам-бам. Как е? Далече. Идеално. Са гадни покриви. Песък. Песък да сложим да си пече. Пясъче. Фак, пак се попадна. Честно. Как се попадна?
Ко? А? Още време отиваме за да ще видим, като сме събрали поне 40. Ай, чао. Хора, мисля, тук приключваме днешното видео. Пишете коментари. Ай, чао.